Здравейте, потребите на YouTube. Аз съм Диската БГ и тук играя с Bulgarian Pro. Доста хора, аз съм Bulgarian Pro. Тук играя с Диската БГ. Чай го побина. Да. И днеска играем Minecraft, както знаете. Minecraft Pocket Edition. Оцеляване. Епизод. Посетете ми канала и на него благодаря. И днеска снимаме първия епизод. Например да се пустим сервер да се казва Братята SMP. И това е първия епизод. Добре, братята. Не. Или гастетата. Какво искаш да е? Няма да се занимавам с това, както и да е, после го измислим. Да започвам да играем. Чакайте, че до сега ядох суджук. Да. Готов ли си? И само се го направя. Да скинаме Коледен. И Преди, моя. че мина Коледа, но остави нова година, тъй че Да. спокойно. Кокошка, бъки. И не иска да чупим дърво. Да. Но първо да решим къде ще... Аз викам някъде тук. Тук ще бъде. Окей, както и да е. Да, чупим дърво. Да. Хора, няма да е такъв дълъг клипа, защото над 50 минути не мога да снимам. И не знам колко 50 или 15? 15 е. Объркат се. Извините, хора. Аз мога. Защо? Така. Кажи ми как да си да сме направим. Моля ти се. Добре, ще покажа. Как Окей. свършим клипа. Да. Това ще бъде дълъг. Поне 20 минути, колкото да е голяма работа. Главно да се забавлявате. Това е най-важното от вас. Слагам картинка. Трябва съм кирка и братва и готово. Чакам те. Хора. Ама чакаш. Шапам. Почвай да копаеш. Хора, сега ям суджук. Докато го чакаме. Абе, не дай, че на хората ще им се доедат суджук, бе. Ще ви да дам в коментарите суджук. Снямам суджука. Ще ви го дам. Не сабаш по който ще ядете и ви. Леко се задавиш, бе. Мале, като някакво момиченце се смее, значи. Спокойно, няма да умреш. О, дърво падна! Ей, ти моето, бе. Голяма реакция. Кой е насраната? Ти, бе. Не те обиждам сега. Що, бе, виждаме. Кой ще кажеш толкова си? И хора, напишете в коментарите как да снимаме стрим и ще снимаме. Нали тъй? Знам. Аз съм гледал да се снимаме. Знаеш, че стрима е на живо, а не е... Знам. Чакай, дай крафтинг, бе. Ела тука. Дой нас. Бас. Абе, що автоджампа не ми работи, бе? Бъгна. Чао! Хора, Работи. бъгна, окей. Оправя се, хора. О, мано, че се оправя. Меч, лопата, Доста ме бъгва. кирка Как оправя ми бъгва? и брат. Не. Абе, ти мина ли ще купаш или пещера, бе? Ами да, бе. Ами да. Хора, сега се връщам, трябва да викам един приятел. Ама той няма канал. И пак се върнахме хора. Ей! Не се пробия, бе. Абе, стига я, докато снимаш клип, бе, неводарник. Стига се, сестра. Като ти, бе. Ей! Полека малко. Ето иди, пи. Виж, ще ме биш ли, бе? Биш ли? Ще ме биеш ли, бе?
Está a bater! Ei! Пора цяло креса. Само да тая мера ще убия. Ще те убия. И да, хора, се приключва в